Разочарован ли сте от представянето си? Малко съм разочарован, да. Битката беше страхотна. Опонентът ми беше много добър. Двобоят беше тежък и равностоен до петия рунд. И двамата отбелязахме нокаути. Поздравявам опонента ми за победата. Надявам се на реванш следващия път. Значи искате реванш? Да, искам реванш и си искам колана обратно. Ще ви видим ли отново на ринга на Сенши? Надявам се. Благодаря, че попита. Това беше моето трето участие тук. В първата си среща на Сенши спечелих пояса. След това загубих в битка срещу Християн Корунчев и сега отново загубих. Каква беше атмосферата в залата без фенове? За мен е едно и също. Организацията отново беше на много високо ниво и всеки път се радвам, когато се бия на тези гала вечери. Мислите ли, че организацията става все по-популярна? Да, определено има ръст в популярността. Повече хора чуват за Сенши и искат да участват на техните събития.